Morning, Eva. И здравей, гледате, аз съм Barzaka и добре дошли в игричката на Turing Test. Това е нещо подобно на Portal 2, обаче без портали, но пак има такива стаи, в които трябва да правите пъзели, обаче по по-различни неща. Не всъщност все още се чуя дали да правя поредица на игричката, защото на мен ми харесва, обаче нямам представа дали на вас ще ви хареса и това е единствената причина, поради която се колебая. Така че правя този епизод за сега, 20 минути някъде там ще бъде, и ако получи отзвук, ако се хареса достатъчно от повечето от вас, ако има гледания и харесвания, ще се направи поредица. Ако нещо стане само за един епизод, както Portal 2, защото тя не се хареса, може би се хареса, но не на много хора, така че затова нямаше поредица на нея. Също се отнася и за да Turing Test. Ако се хареса, правя поредица. Ако не, не правя. Играл съм играта, т.е. играех играта до някъде и просто сега исках, тъй като след всъщност този клип вие ще го видите един от последните, може би, нямам никаква представа, но си сменям видеокартата и в един ден снимам някъде 4 клипа, защото не съм подготвен. Това тъй като я продавам, вече имам купувач, докато я пратя, докато взема парите после, докато поръчам новата, докато дойде. Това са си дни, разбира се. Отнема време, затова се подготвих тук за няколко дни клипове. И се надявам в тия дни всичко да се направи и вече от другата седмица да започна с нова видеокарта. Затова и сега няма кой знае колко да се чудо по тия пъзели, защото ги знам. Но пак казвам, ако ви харесва игричката, може да направим поредичка. Ако не ви харесва, няма да има поредичка, ще остане само с един епизод като част от Barzaka прави игрички. Всичко си зависи от вас. И съжалявам, ако има някой, който иска поредица, но повечето не искат. Съжалявам, но слушам мнението на повечето. Така че, айде да започваме. Така, това е нещо като знамето на канала, обаче синьо. И почваме. Тук в началото имаме един... не знам какво. Един опенинг, дето все още нямаме такива неща, обаче ете, тук ли се влизаше, взимахме нашето оръжие. То не е оръжие, да ми с това правим нещата, които ни трябват. Така, тук... Чак когато кацнем на планетата, на която то не е планета ми, на Луната, на която трябва да кацнем, чак тогава почват самите пъзели, защото ние в момента се намираме в някаква космическа станция, както виждате. Сме с някакъв такъв костюм и трябва да кацнем на Европа. Не на континента Европа, а на Европа, спътника на Юпитер, ако не се бъркам беше. Което е напълно заведена планета, цялата от лед. Вижте колко е хубава графиката иначе. Вижте какви неща имаме тук. Надявам се да ви хареса игричката. Надявам се. Аз дори да не ви хареса, съм играл доста голяма част от нея, така че няма да се чувствам гадно, ако не трябва да правя поредица, защото все пак съм изпитал чувството. Игричката е хубава. Малко да седнете да поразмишлявате. Примерно, ако искате малко раздвижване на мозъка, това е игричката. Малко е така. В началото пъзелчите са бебешки, обаче за напред вече си е работа. В нас, въпреки всичко, от 8 чаптера, не, от 9 чаптера съм минал 8, не, минал съм от 9 чаптера съм минал 7,5 и до сега не се е налагало да ползвам клипове, да се спойвам какво трябва да се направи. Минал съм играта без проблем. Надявам се звука също да е добър, защото го намалих, но не знам колко е намален. Надявам се всичко да е окей. Да, сега отиваме на Европа. Сега ще видите как се изглежда тя. Ето е Европа. Спътника на Юпитер. Между другото, от доста години изследователи и астронавти, много хора се опитват да разберат повече за Европа, защото целият спътник е само от лед и скали. И искат да разберат, защо е така, защо Юпитер е такава планета без грам лед. само някакви такива въздушни маси се обикалят и изведнъж Европа гледате цялата в лед скована и
Доста такова интерес е представлявала Европа за учените. Всъщност тук графиката не е кой знае какво специално на Европа, особено тук над входа на самия еди какво си тук, аз не знам какво е това. Обаче е огромно. Една така чил игричка. Сега виждате, тук не е много добре направена графиката, обаче тук вече е окей. Влизаме и започваме с пъзелите. От най-лесни към по-трудни. Та така, виждате, доста добре оформена игричка. Сега тук трябва да почнем да ни дава... Да, тук това беше всъщност началното въведение, което беше първия чаптър. Тоест не е първи ми, сега ще почнем първия чаптър, обаче това го броя като въведение. И сега започваме уж първия чаптър. Те са иначе 7, но в началото имаме въведение и накрая имаме епилог. Затова аз казвам, че са 9. Така че сега официално започваме първия, иначе е втори. Лоудингите по принцип са малко бавни, не знам поради каква причина трябва да се държи това, но все пак всеки чаптър е с 10 левела. Всеки левел може да се мине за по, да я знам, 3 минути максимум. Има някои, които се минават за секунди, има някои, които се минават за 5 минути, има някои, които може да забиете за 10 минути. Е такъв, като минете през такива 3, това значи, че ви себе и горе в дясно виждате едни 3 въртящи се кръгчета. Започваме с съвсем бебешки пъзели. Така. Ето, това са изи неща все още. I served as the mind of these operations. I arrived first on Europa in 2240. Ето, те ни казват, че е Европа. It costs a lot to send humans into space with the necessary life support, especially such a vast distance from Earth. So, robotics built this place. I wonder why the ground team has changed these rooms. I have a hypothesis. These rooms are Turing tests. Turing tests? Turing tests are tests designed to tell humans and machines apart. Да, сега ни обясняват какво представляват тия пъзели тук. A combination of logical and lateral thinking. So, you can't complete these tests, Tom? No. That is why I am glad you... Ясно, тия тестове са направени само хора могат да ги минат, а ние в момента си говорим с робот. Ето защо той не е успял да ги мине, затова ние ги минаваме. They must be trying to survive. Can you find their precise location? I'm afraid not. I am working to regain control. Това малко фейл тук работа. Къде пада? Къде отиде? А, ето. So if this base is managed by you, why can't you find the crew? The base's communication array is malfunctioning. They really have... Сините топчета означават, че постоянно има ток. Зелените и лилавите значи, че отчасти има ток. Сега да видя тук какво ще стане, ако ги смена. Нищо. They have converted them beyond recognition. Perhaps they ran out of things to do out here. The devil makes work for idle hands. This doesn't add up. What does not add up? If there was an accident, surely they'd come to find me, not try to lock me out. My instance is still resolving conflicts. А, тук как беше? О, тук беше някакво мазал. My instance has just been updated. Sorry? I have two instances of my mind, two separate versions. A ето. slave mind running on the satellite. Сега тук взимам това. Поцвам го тук. When the communication was cut between the surface base and the satellite, the two instances of my mind ето тук were така, взимам сега това. So, during all this time, all of my knowledge divided into two separate branches. Нещата са изи в началото. I continue to learn on the satellite and I continue to learn on the surface. I am trying to merge the knowledge to create a timeline of what's happened here. But there are incongruities between these memories. Conflict. Виждате колко изи ги минавам, все едно са напълно бебешки. Сега мисля, че тук свършва първия чаптър, ако не се бъркам. Официалният първи чаптър. Иначе е втори, ако броим в началото въведението. Да, ето тук, когато има лоудинг, завършват 10-те нива и съответния чаптър. Както виждате, в този чаптър нямаше нищо, кой знае какво, нищо интересно. Само някакви бебешки неща. По-нататък вече стават едни магии, едни работи, обаче аз стигнах чак до 7-ми. Па нямах проблеми. След 7-мия е епилога вече, който сигурно си тръгваме. Не знам, не съм превъртял цялата игра.
Ако не направя поредица, няма начин как да я превърта, така че няма да разбера финала, но се надявам да ви хареса игричката, за да мога да направя поредица. И тъй като знам как се минават нивата, няма да е кой знае колко бавна работата. Ще се справя по-бързо, ще минат по-бързо епизодите. Daniel went missing days ago. Chris is presumed dead. We are expecting to find Sarah, Mikhail and Sochi in a stable condition. Chris is dead? He was involved in an accident. Така. Could we take a more direct way to the ground team? Така. Unfortunately, there is not a direct route. Сега тук The имаме base is такова. buried under ice to protect it from the radiation of space. Similar to the Mars base. Similar. Europa's base is slightly deeper into the surface. Така, сега взимаме There is магнита more radiation present from solar events on Mars. и го As чакай, Mars тук is го пренасям. denser than that of Europa. Така, отваряме тази врата. Сега тук имаме още едно, което го пускаме тук. Взимаме го с това и го пренасяме там. Качваме се. Аре бе, и си го взимаме. Ай. Също са лесни пъзлите, даже на мен ще ми бъдат лесни през цялото време. Oxygen, the food stores, waste management. Everything seems to be in order. There was a small problem with the food stores, but the crew fixed О, that сега какво up. правим тук? We successfully transitioned това го over to a помня, това го sustainable помня. small Да, artificial чакай сега. ecosystem a year ago, growing fruit and vegetables. Така, тук какво правихме? Тук взимахме това. The И crew го members пъхахме на could магнита. hypothetically survive here for their whole lifetimes. Обаче как го пъхахме на магнита? Ето, първо трябваше мисля да дръпна магнита. И трябваше някъде да мога сложа това нещо. Така че да заработи. Мисля, че беше от тази страна. Да, ето. Сега слизаме. То има ли начин да се качи? Имам начин. Добре. Сега ми трябва ето това. Пейсвам го тук. Още нещо обаче. Стих всичко е точно. Тук вече почвам по-малко да се замислям, дори и в движение, как аджиба мога да направя нещата. Аре, така. Взимам си го. Пействам си го. Взимам и това. Слагам едното. Слагам другото. И слагам и третото. Тук трябва доста да имаш мозък, за да знаеш какво да направиш. Сега, какво трябва да отворя аз? I am the ISA's feet and hands. Така. Distance between Jupiter and Earth. Опа. Make it Това тук. inappropriate for the ISA to directly interface with the mission directives. As my AI core is stationed on Europa, Тук I какво can имаме, make значи? decisions Нищо. instantaneously Аха, about the running ясно. of the base. Това може би трябва да дойде тук. Ела тук, брат. Така. Сега това там мога да го взема. Да сложа тук, това да го взема и това да го взема. И си слагам уния неща там. Айде. Изи. От тук трябваше да ги взема, да. Тук малко се повъртях, до да разбрах какво трябваше да направя. Обаче проблеми нямам. Така. Какво имаме тук? Имаме това. Interestingly, I have a twin on Earth. Да видим какво трябва да направим. The ISA uses my twin to check firmware updates before they upload them to my site. О, да, There това is го a знам. simulation of this mission on Earth, running at all times to check my Значи- expert systems. Naturally, as any Това какво modern правиш? Нищо. artificial Да intelligence я running смени. on a quantum Така. computer, I do also have a Смени. large amount of evolutionary algorithms at my disposal. Отсреща имаме. However, they were deemed as too unreliable for Обаче- gain use in the mission. Why is that? Biological systems produce biological results, Как го направим? unpredictable solutions. Тук вече трябва да се замисля малко. Какво трябва да направим? Ако го сложа тук и
И ако от тук ми трябва две горе, две загоре ми трябват. Може би едното трябва да си го взема. Това от тук трябва да го взема. Там... Чакайте. Защо първо не отворяте тази врата тук? Това да си го взема от тук, не ми трябва мисля. Сега да го пъхна тук. Да взема това. И това да го взема. Да махна това от тук. Да го пъхна това. Това си го взимам. Отварям другото. Взимам. Изи работа, бе. Добре, сега трябва да си взема и това да го мъкна с мен. А то пак нещо не ми се връзват нещата. Пак е... Защо? Така не направим. Айде. Изи. Сядаме тук горе, пестваме го това тука. И от тук взимаме това. Прас. Чисто. Сега от тук взимаме това. Това от тук и това там. Чао. Дали ще успее да мине и втория чаптър, тук ми е интересно. Да, това го знам. As the child of the ISA, I have been given authority aboard this station. I was designed by the ISA and the Ashiyama Corporation, designed in California, assembled in China. Тук сега какво правим? I constructed myself. Have you heard of the Turing Test? По-добре да го взема. It's a test to see if a computer can successfully impersonate a human. И да го пъхна тук. In the original Turing test, сега тук се отваря. A human judge has two conversations, one with a machine and one with another human. Тук беше малко магия, до да го направя. Сега това го взимам. And which is with a human. The machine being tested is said to have passed the Turing test if the judge cannot reliably tell which conversation is with a machine and which is with a human. Do you think you'd pass the Turing test? I am quite capable of polite conversation. Wouldn't you say? От тук така, обаче ще сменим това с такова, за да мога после да го взема. И това от тук ще си го мъкна. Ще го сложа тук. Всъщност тук не, тук директно. Не. Това ще бъде последно. Значи ще го сложа тук, за да мога да дойда. Да си взема онова от там. Да пъхна тук. И това да го сложа тук. И да съчетаем двата моста. Малко трябва да се размишлява в тази игра, за да разберете какво трябва да се прави и за какво въпрос. Researchers claim it does not correctly test a machine's ability to think, but rather its ability to deceive. What do you mean? Вече се запознахме с Have you heard of the частно. Chinese room thought experiment? No. Imagine you are in a room. Това е. In this room you are passed Chinese sentences through a slot in the wall. Inside the room is an instruction book written in English. This instruction book tells you which Chinese words to pass back through the slot in the wall as a response. Да, тук разбирам, между другото, че тези неща, ако ги прекъсна, ми спира веригата. I may be a machine, but I personally do not believe I am stuck inside the Chinese room. Right, you would say that. I could peer inside your databases at any time, Tom. Or pause your operation. Do not assume I could not do the same to you. In the Chinese room, because the responses you pass back through the door are the correct responses, the person on the other side of the door is convinced you are a native Chinese speaker. Well, they're wrong. Perhaps they are not wrong. Because with the instructions... тук се справя много бързо. Даже тук ще приключим чаптър, ако не се бъркам. But the person stuck in the Chinese room is not aware of the conversation's content. И мисля да приключа тук епизода. Да, това е, хора. Това успяхме да минем и втория чаптър. Демек третия, ако броим заедно с началното. Така че доста бързо се справяме. Те са общо 9. Заедно с епилога и с въведението. Така че гордо съм минал 1/3 от играта, може да се каже. Мисля, да, може да се каже, че съм минал 1/3 от играта. Мисля, че 20 нива, ако не се бъркам. Така че само чакаме да лоудне и да сейвне и ще спра с този епизод. И разбира се, пак казвам, ако ви харесва играта, достатъчно ще има поредица. Ако не ви харесва, ще остане само с този един епизод. Всичко се зависи от вас. Вие решавате.
коментирате, гледате, харесвате, така ще разбера дали ви харесва или не ви харесва. Ако разбира се има някой, който е изчакал до края на този епизод, аз още чакам да свърши лоудинга. Моето момче по-бързичко. Айде! Айде! Айде още малко! Айде бе! Тия лоудинги... добре. Добре, тук имаме сейвче. Добре, хора, тук ще спрем с този епизод на Turing Test. Ако ви е харесал, ето си чаптър 3, сектор 21. Ако ви е харесал този епизод на Turing Test, натиснете лайк. Ако не ви е харесал, може да го дизлайкнете. Абонирайте се за още клипове и коментирайте дали ви харесва играта и дали искате да направя проекция на нея. Ако ли пък не, ще остане само с този епизод. Ако да, ще направя проекция. Така че това беше от мен за сега и ще се видим до скоро. Чао!